хора долу. Къде? Тук. Да, виж колко много кибици има, верно, я да снимам. Кибици, какво значи? И хора гледат. Събрали се долу. Да дойдат Какво ще тук, гледат? да, оттам какво ще се види. Моля не. Гад якото! Виж, то го записах го обаче, успях да го запиша. Гад якото е! Левски Само дето течението не е към Владимир Вазов, както казаха, ами ще го отнесе към квартала. Виж, прахоляка отива към полковете. Се вика съм, че има матч. Да. Гад якото беше. Някакво дум. Как всичко едно по едно падна и се откриха столовете. Да. Гад якото! Както го бяха уши изчислили, май така стана. Навътре падна козирката, не навън. Добре. Знаеш ли обаче как се го представях? Дима. Някакси не е така. Колко се разнеси. Ами е така нагоре, както като издригне нещо, е така нагоре. Много малко. Те долу какво могат да видят, освен да чуят и да видят дима? Никой не видя как пада едно по едно. Това съм 100%. Я, как се вижда? Отвътре, смисъл. Нито се вижда целият стадион. Да. И айде да изчакаме да се махне. Я да отворя прозореца. Да, вече може. Всъщност. То дори и прахоляка не идва към нас, ами... Я може ли аз с телефона? О, да. Не се надявам, че не са забравили някой взрив на зрина. Мамо! Я, виж колко се вижда! Мамо, ето виж, моите аз съм приближила. Виж, ето тук. Не съм приближила, виж. Ето тук, виж, ето тук е разпаднато. Ето тук и тук се крие такова проблем. Ти снимаш ли? Да, бе, снимам. Айде. Ти Дима изчезна. Как се разкри, гледай, какво е яко отвътре! Те тук сега ще направят по-висока, по-голяма. Ама много е яко. Да, бе, не изглежда някакси толкова столовете, толкова много да се вижда. Айде. Сектора изчезна як един.